Здравейте! Така, първо да се представя кой съм аз. Както пише тук, се казвам Мариан Марино. Още съм познат като Пакман. Занимавам се с системна администрация от доста време. В момента съм управител на Lineage, CTO на Cube и главен системен архитект на SiteGround. В свободното си време се опитвам да помагам да случваме няколко конференции в България и, както виждате, да водим курсове тук в ЕМИ и в Софтуни. Така, покрай тези неща съм наваксал малко опит, който ще искам заедно с Боян тук да ви споделим. Малко административни неща. Moodle, който използвате в ЕМИ, няма да не е основното място, където ще слагаме информация за този курс. Причината, предни години тази информация сме държали в друг модел, който е бил извън ФМИ много дълго време, т.е. всичките ни предни курсове са били там. Така че там видеа от предните лекции, от предни години, плюс допълнителни материали готови. И това може да намерите на NetSec OneH CX, за който се чуе какво е CX, Christmas Island. Много хубаво място. Christmas Island. Коледни остров. Така. Запишете си го, защото всичко, което е свързано с този курс, е там. И ще слагаме още неща там. Там ще има информация за домашните ви, там ще имате информация кой е предал, кой не е предал домашно, колко точки имате в момента и така нататък. Тоест, всичко, което ви трябва за курса, там. Мога ли вече да сменям слайда? Така. Как изглежда страничката? Тук има малко информация в началото административна. Още не сме апдейтнали с административната информация за тази годишния курс. Ще го апдейтнем тази вечер, ще се погрижа. Надолу, това, което виждате, са ембеднати от YouTube директно видеята от миналата година, по-миналата година, извинете, и слайдовете, които са от по-миналата година. Апдейтваме всяка година слайдовете, така че ето тази лекция, която е за криптография. Днес съм апдейтнал слайдовете, които са за тази година и винаги ще бъдат слайдовете последна версия. Тук ще сложим в началото плейлист с в момента. Това е сочи към плейлиста от предната година, ще го преименувам на 2014 и ще добавя тук плейлиста за тази година, т.е. всяка една лекция, която успеем да запишем. Т.е. ако случайно видите, че не се появява този терминал в началото на лекцията, напомнете ми, защото най-вероятно няма да видим видео иначе. Така, примерно за тази лекция имаме допълнителни линкове, които са сложени тук, за да можете вие да се ориентирате малко повече. Не мога да ви разкажа всичко в една лекция или две лекции. Има много допълнителни неща, които би било хубаво да прочетете. Примерно само за тази лекция ви трябва 4 отделни книги, за да покриете материала от тази лекция. Което не е много удачно да ви турмозя с цялата тази информация, което го интересува. Ние тук слагаме линкове. Окей? Така. И с това приключваме. И да започнем с самата лекция. Защо... Моля сайленс на телефоните. Не, може да ги изключите, ако искате, но не, някои хора предпочитат да получават SMS-и. Facebook меседжи и така нататък. Не обичам да ги подслушвам. Така, защо ще си говорим за криптография? Защо това е първата ни реална лекция от курса? Всичко, което мрежите за комуникация са хубаво нещо до момента, в който някой не заставя посредата и почне да подслушва вашата информация. И още от векове имаме криптография. Не се шегувам, от векове имаме криптография, защото вие ви е било нужно част от вашата кореспонденция да остане така защитена. Незащитената кореспонденция през годините е коствала много животи. Животи, съвсем сериозно, не се шегувам. И тъй като винаги ние ще говорим за мрежи тук, на курса е за мрежи, трябва да помислим тази защита как да я направим и основното нещо на защитата на мрежите е криптографията. Така,
Започваме много далече. Какво реално е криптографията? Това е наука за скриване. И това е наука, не се шегува. Не е просто на библиотека някой измислил тук един алгоритъм. Това е наука. Много хора са се загубили безброй часове в развитието на тази наука. Наука за скриване на данните. Тоест, вие по никакъв начин да не можете да разберете какво е мъдата. И това нещо се постига, като разграничаваме данните на два типа. Едното е plain text, това е данните, които вие искате да скриете. И другото е cipher text, текста, който на когото и да го дадете, без правилния алгоритъм или ключ, няма да може да разбере какво значи този текст. Тоест, за него това ще бъде просто нонсенс. Така, тази лекция трябва да започне с два филма. За съжаление, няма време да изгледаме филмите. Препоръчвам ви двата филма. History Channel имат страхотен филм, който може да си свалите. Cold Breakers, който описва Втората световна война, как са се развивали нещата в криптографията, как реално са счупени енигма и разни други неща. И малко и по-театрална версия, The Imitation Game, някои хора вече може би са го гледали. Препоръчвам ги двата филма, за да разберете защо си говорим за криптография. Така, криптографията е изключително сложна наука. Най-сложната част от математика. Може би най-сложната, не най-сложната, но може би една от най-сложните. Това означава, че вие трябва много математика да разбирате, за да можете да преминете нататък и да направите нещо свързано с криптография. Ако вие не сте изключително добри математици, с много опит в това поле, не пишете сами криптография, няма абсолютно никакъв смисъл. Това, което вие ще напишете, ще бъде глупост. Не се шегувам, така ще бъде. Тя ви години опит в минимум математика, за да може да разберете за какво си говорим в криптографията. Второто нещо е внимателно използвайте това, което има на готово, защото сигурно 80% от счупените криптографски системи реално не са счупили алгоритъма, който е наистина добър, а са счупили имплементацията. Някой е забравил да направи нещо и се надявам до края на тази лекция вие да разберете за какво точно са забравили хората. Погледнете тия книжки, не са лоши, а по-актуална криптография е изключително добра. Ако искате просто да влезете отгоре, криптография инженеринг дава доста добра информация отгоре, да навлезете в криптографията. Аз лично съм се водил, като преправях тази лекция, точно по криптография инженеринг, да видим как да направим по-удобно за вас. След като прочетете тия книжки, ще установите колко несигурен свят живеете или поне се надявам да го установите това нещо. Така, основните понятия пак plain text. Имате някакъв текст, който се вижда навсякъде. Това тук на екрана plain text. В момента, в който този текст се превърне в нещо, което вие не можете да разберете по някакъв начин, това нещо вече ще наричаме cipher text. Криптиран чрез някакъв алгоритъм. Криптиране и декриптиране. Това криптирането е процеса от превръщане на plain текста чрез някакъв алгоритъм и ключ към cipher text, който реално вече не може да бъде прочетен без същия алгоритъм и същия ключ. Декриптирането е точно използването на ключа, обръщането на cipher текста обратно към plain текст. В никакъв случай не бъркайте това нещо с архивиране на данни. Зипчета, ратчета и така нататък. Да, вие не можете да прочетете файла, да, джибриш е вътре като го капнете. Реално обаче, това има много прост механизъм, процедура, чрез която вие можете да извадите същите данни, които сте вкарали вътре в архива. Да. Ако си криптираш архивираните данни, значи си направил криптиране и архивиране. Две неща, не едно само. Така че, правете разлика от двете неща. Така, подписване.
мисля, че утре ще говорим вече за публичен частен ключ на криптография и подписване по-точно, но основно това, което трябва да разберете, използване на криптографски механизми, за да може да гарантирате, че данните, които са подписани с тези механизми, не са променени. И второто нещо са от вас. Тоест, едното нещо, което гарантира този подпис, е данните не са променени, а второто нещо е, че са от вас. Авторизацията използва се криптомеханизми, за да може да гарантирате, че това е точно определен човек. Това, което сте свикнали вие с пароли, тези пароли не се пазят в plain text в базите данни, или хората, които ги пазят, са тапаци. И не се шегувам, и аз обичам да плюя по хора, които наистина правят много големи глупости. Да пазиш пароли в plain text в днешно време, даже преди 10 години беше лоша идея, сега вече бати глупата идея. Така, рандом генератор. Основното нещо, на което се базира криптографията, хубавата, добрата криптография, е да имате 100% рандом, на български как е. Да имате 100% случайни символи. Компютъра най-вече му трябват нули единици, обаче ние ще говорим за символи, защото е по-лесно нататък. Така, тези генератори на случайни символи са изключително важна част, и в следващия половин час ще разберете защо. След това нещо, имаме и такъв ъгъл, че съм сложил едно линче към Wikipedia, какво е ентропия. Някой знае какво е ентропия? Освен тебе? Добре. Значи, имате следния проблем. Генерираме 10 рандъм символа. Тези 10 рандъм символа ми трябват, за да мога да ги използвам, за да криптирам някакъв текст. Ако имам само тези 10 рандъм символа, след това ще трябва да изчакам рандъм генератора да ми изгенерира отново още 10 рандъм символа за следващия текст, който трябва да криптирам. Проблема на това нещо е, че всеки път ще трябва да чакате нещо да се случи. Сега, ентропията е по принцип е информацията за това колко рандъм е разпределението на тези знаци в някакво съдържание. Ако приемем сега тази зала е тук, е така, с тези места и там, където вие сте седнали, ако на всяко едно място имаше човек, ентропията ни ще бъде 0. Ако през едно място, винаги по редички, имаше един човек, пак ентропията ни ще бъде 0, защото сте вие по-равно разпределени, т.е. еднакво е разпределението. Но както виждате, никой не е седнал точно по един същ начин в залата. Съответно, има някакво разпределение тук, и това разпределение, този рандъм фактор, който вие сте си избрали да седнете някъде, можем ние да определим като ентропията на тази зала, вашето разпределение в момента. Колкото по-случайно вие сте седнали в залата, толкова по-голяма ентропия имаме в тази зала. В компютъра представете го просто като част от паметта, в която ние събираме тези рандъм байтове, и просто ентропията ни показва колко рандъм са там. Плюс в случая с Linux операционната система, това ни показва и реално колко ще ни останат. Така. Преди това нещо, още малко за рандъм генераторите. И аз би трябвало да имам слайд с това нещо, така че почваме с историята малко. Първо, в историята първата криптография, която се случва, в общи линии позната на историците, е от Цезарово време. Юлий Цезар искал да си говори сигурно с неговите легиони, така че другите не могат да му прочитат меседжите, и измислил много добрия шифър, който се нарича Цезарова субституция, която представлява изключително просто нещо. Взимате азбуката ABCD и така нататък, и казвате, аз вместо да я представям така, ще избера А да я представям с третата буква, Б с четвъртата и така нататък. И вие си избирате просто едно число,
с което да правите отместване в азбуката и както виждате, азбуката се пренарежда мъничко. И съответно това, което правите е, когато вземете някакво съобщение, тук малко прескочихме, добре, като вземете някакво съобщение, къде си оставих поинтерчето? Да, ето. Вземаме някакво съобщение, някакъв текст, буквичката А, ако имаме hello, думичката hello, вместо H ще напишем L тук, вместо O ще напишем, вместо L ще напишем O и още веднъж O и след това ще напишем и ще напишем за Ото F. Тази думичка, която се получи, не е много четима, не е пукано, защото от срещната страна знаят, че като отместят същото нещо с три наобратно, не, този процедурата за криптиране в случая, събираме А плюс 3, виждаме коя е буквата, Б плюс 3 и така нататък. Процедурата за декриптиране, взимаме буквата, изваждаме три позиции в азбуката, слагаме тая буква, всичко 6. Изключително просто, много добро. Така, цезаровата субституция е първото нещо. След това обаче установили хората, че това не е много секюр. Доста лесно може да атакуваме този шифър. Като се замислите, първо нямаме толкова много букви, съответно при 26 букви имаме 26 възможни шифъра, които може да използваме. Реално доста лесно може да се счупи това нещо, само трябва да обходиш няколко пъти меседжа с всяка една възможност. Да? Добре, ти ако не знаеш как е криптирано, как ще знаеш, че трябва помощ при мен неща? Да, няма да разбрахме се с Боян да не влизам с статистически анализ и така нататък. Ще дам този пример. Реално, принципно, ти можеш да видиш повторяемост на информацията. Чиста повторяемост. И базирано на това да кажеш, окей, ако аз всеки път криптирам, правя буквичката Д, я правя на Г, не се сещаш, че това много пъти ще се повтори в съобщението. Единственото нещо, което трябва да се сети е, примерно, да приема, че има някаква дума вътре, която може да познавам, като, например, ако е английски, мога да взема Д. Тия три букви, които са винаги заедно. Д. Да се пробвам да криптирам с всяка една цифра, т.е. с всяко едно отместване. И да видя къде има Д в меседжа. И все някъде ще има това Д. Не е така. И мога да намеря къде това нещо се използва и да кажа, окей, това е субституция. Има и други методи, за да избереш кой точно алгоритъм. Специално на тия простите има много прости статистически методи, с които просто като прочетеш криптограф инженери, ще видиш там обясняват в една от главите как можеш да избереш някои от тия шифри, какви проблеми имат. Добрите шифри, т.е. шифрите, които искаме да ползваме като пръсни, трябва да са устойчиви дори когато знаеш метода. Т.е. ако имаш само шифрирания текст и знаеш какъв е метода, не трябва да можеш да разбереш нищо за ключа или за пенка. Това, което се вярва в момента и което според мен също е правилно е... Имаме такива шифри. Да, всички нови шифри, които се измислят, никой не трябва да бъдат измислени на закрито. Не могат да бъдат измислени от 1, 2, 3 човека и така тук да се съберем, да измислим какъв ще бъде нашия шифър и да вярваме, че никой няма да разбере да го счупи това. Да. Security Troop, Security се нарича това нещо. Това нещо не важи в криптографията. В криптосвета това е recipe for disaster. Защо? Защото реално тия хора никога някой не е проверил техния алгоритъм дали не може да се счупи. Никой. А идеята тук е да може да е лесно да провериш този алгоритъм дали може да се счупи и ако го счупе, да знаеш, че това е insecure алгоритъм. Ако е secure, няма значение, че ти знаеш не с какъв алгоритъм аз енкриптвам данните си. Аз мога спокойно да ти кажа, че харддиска ми е енкриптнат с AES. Това няма да ти помогне по никакъв начин да счупиш информацията, не да извадиш информацията от този харддиск. Мога да ти кажа, че ключът ми е DES и пак няма да ти помогне. Има ситуация, когато, примерно, ако ти кажа, че това е хеш MD5, тогава вече ти казвам, този е insecure хеш алгоритъм, значи да, помагам ти, за да си избереш кой тул да използва, за да счупиш хеша. Но пак това вече е проверено и хората, които ползват secure системи, знаят не, че не трябва да ползват такива алгоритми, които са счупени в принцип.
Има криптосилни и криптослаби алгоритми. Като с годините повечето криптосилни отиват към криптослабите и се появяват нови криптосилни. Така, второто нещо е Веженер. Измисля друг алгоритъм, подобен на Цезаревата субституция, обаче неговата идея е да сложим нещо, което да е от нас си, не? Да не е само това число, защото ще бъде проблематично. Така, съответно той решава да направи възможността да вземе един текст, след това този текст да му добавим една буква, да му добавим един ключ, който ключ почва да се повтаря. Ключът ни тук е лемън, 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 лемън и така нататък. Нашия ключ е лемън. Магическата дума – лимонче. Така, сега текста, който се получава, е ето това нещо. Как се случва това нещо, сега ще попитате и ще чуете. Има ли тази табличка? И за да е по-лесно, идеята каква е? Избираме буквата. Така, след това имаме ключа, от ключа L. И взимаме колоната тук ни е заключа, отгоре ни е меседжинг. Значи имаме буквата A, ето ни е буквата A, имаме ключа L, значи тук се пада буквичката L. След това имаме буквата T, ето е тук, ето ни е буквата T. Хоп, буквичката тук, след това от ключа имаме E, реда E, след това имаме, виждаме, че буквата е X. Окей? Okay? След това слагаме X тук. Пак имаме T. Обаче вече буквичката ни е M. Опс. M. Буквата, която трябва да влезе в сайфа текста е F. По този начин ние сме криптирали съответното нещо. По абсолютно същия начин, но обратно, когато аз получа ето този меседж, LXF, взимам L тук, след което казвам тя съм на L, значи ето ни LL, грешка, извинявам се, decipher. Имаме L, как беше? Не, бъркам, бъркам го, извинете. Трябва да е L, значи да даме ред L. Да. Сайфер текст е L, да даме позиция L в него. Да. Така. Да, и отгоре излиза буквичката, да. Така, същото нещо и с хикса, палена са буква хикс. Ние гледаме, че сме на ред E и отгоре ни се появява в буквичката хикс, ни се появява правилната буква. И това го повтаряме за всяка една буква и ни излиза на текста. Така. Така, този механизъм също се е доказал не много secure. Една кралица, какво беше Queen Mary of Scots, е умряла, защото е използвала на Visionet, за съжаление. Плюс малко модификации, но не се е получило много добре, загубила се главата. Та несигурен ключ, пара глави буквално. Шифърът на Редман. В един момент от времето хората се усетили, че няма друг по-секюрен начин, от който от този да имате one-time pad. One-time pad какво представлява? Това са някакви букви, рандъм букви. Как са генерирани тези рандъм букви? И ще ви кажа една снимка, за съжаление, много време ще отдели да я намеря, но не успях да я намеря, някъде съм изгубил. Едно хале, представете си го хале, така колкото е този целият етаж тук, Втората световна война в Англия, наредено само с бюрца, малки бюрца, до бюрото един голям кош с топки, на които има номера. Не, като топки за бинго или топки за тотото. Той огромния кош седи отстрани на бюрото, има една женичка на бюрото и тя тегли една топка и записва номерчето. Като след това тази топка е хвърля в другия кош, този кош след това се разбърква, взима го някакъв човек, разбърква го и го носи на някой друг. И така много стотици жени в Блечни парк се занимават с генерацията на рандом цифри, от които цифри, ние познаваме как цифрите ги обърнем на букви в компютъра, генерираме ето това нещо. Този one-time path е една книга. Тази книга има ей колко си страници, приемаме, че има 400 страници и ние започваме някакъв месеч с номер от страничката на тая книга. След това какво правим? Избираме всяка една от буквите от нашия месеч. Нашия месеч е... Какво съм написал тук? Скрито. Така. Значи, думата скрито, избираме една буквичка.
и ксоваме, сега ксо. Не е задължително. Добре, не е задължително, по някой път може да е подаване. Добре, окей. Okay. Всяка математическа операция, да, така да ви дефинираме. Подаване върху превъртващо се поле. Така. Идеята каква е, изпълнят някаква математическа операция от събирането или, окей, okay, да приемем, че е събиране за по-лесно, с една операция да събираме С плюс Z, и тук е така, да кажем, че двете са в една азбука. Но да кажем, да си го представим това нещо, С плюс Z ни дава L. Не, приемаме го, че е така. След това К плюс следващото нещо D ни дава E. И така нататък. С всяка една буква. Тъй като имаме рандъм one-time path, това нещо ни генерира един точно уникален меседж. Важното нещо на one-time path е, че той излиза в две копия. Едното копие остава при това, който криптира текста, за да може да направи от plain текста, cipher текст, с събирането на буквите. А второто копие отива при това, да трябва да го декриптира. И той какво прави? Ако вие сте събирали, съответно ще изважда от другата страна и ще превърне cipher текста обратно в plain текст. Много важната част на цялото това нещо е one-time pad, тя се използва буквално, веднъж. Не, затова това е one-time pad. Веднъж го използваш, използваш страница 115 от кодбука, изхвърляш и я изгаряш. Следващата изхвърляш и я изгаряш. Проблема на това нещо е, че твоето световно реакция ми правили, повечето от тия кодбукс са били малко, как да кажем, избухливи, но много лесно се изгаряли, защото са били направени от материали, които лесно да изгарят. И с страничката, която ви трябва, заминават и следващите понякога. Така, сега, малко трябва да поговоря за рандом генератор. Някакви въпроси имате за one-time padовете? Добре. Рандом генераторите, след това ще ви поговоря за хеш функции, блокови поточни шифри и ако успеем да стигнем до симетричните асиметрични алгоритми, ще ви бъде много хубаво. Първо, рандом генератора, тук се сложва няколко линка. Първо, Linux рандом генератора, че не е сигурен. Не, в момента е сигурен, имаше ситуация, в която не беше. Няколко допълнителни, как да гарантираме рандомност по принцип на пак Linux машини и Unix машини. И последното нещо е LAN-RG, което е хардуер рандом генератор, който може да използвате. Сега, без рандом генерация, да, кажи. Само да питам за Linux, където правя, че е бил секюрс, не си готови този, който взима там хардуер някакви информации. Не, преди две години имаше проблем с генерация на рандом числа. В момент, в който ти използваш цялата ентропия на машината, имаш ситуация, в която можеш да предикнеш какъв ще бъде следващия рандом символ, който ще ти бъде изгенериран, при което проблем е очевидно, когато знаеш, примерно ако си генерираш в момента one-time pad-а, ако аз в посредата успея да те да направя така, че да мога да подслушвам, да знам със сигурност или с определена сигурност, която ще бъде следващата буква, колко рандъм е това? Не? Аз вече го знам, няма нужда вече. И след това, като знам алгоритъмът ти за събиране и изваждане на буквите, няма значение, че криптираш каквото и да е. Аз имам рандъм числата ти, което е проблема ми, който се опитваме да решим. Така, без рандомнес, както виждате, няма да може да постигнем никаква сигурност, защото ако нямаме тези рандом числа, букви, няма с какво да съберем толкова неочаквано данните си, при което 100% ще направим това, което ние криптираме по някакъв начин вънърабо, лесно за атакуване, от гледна точка на това, че вие ще можете да го разгледате. С малко ще видите на няколко от, от слайдовете, специално с ECB, какво става, когато вие криптирания текст е лесно да се разчете. Визуално ще го видите. Така, рандом генераторите се използват при генерацията на ключове, при
асиметричните системи също се използват, за да може, когато текста ви, когато имаме блокови шифри, те са с определен размер. И, примерно, когато меседжа ви е по-малко от 128 бита, трябва да добавим нещо, за да станат тия 128 бита. Ако добавим само нули накрая, примерно, много лесно се вижда, че слагаме еднакъв текст, първото, което е, и второто нещо, този еднакъв текст, проблема му е, че виждаме дължината му 100% и че там няма дейта. Това са части, които са важни за криптоанализа. Така, затова в падинга се слагат рандом неща, така че да не си личи, че в тия 128 бита, примерно имаме 40 бита, които са празни. Слагаме единици и нули, както са дошли от рандом генератора. Добрите рандом генератори могат да генерират много битове per second рандом числа и се дефинират като тези, които могат да генерират по-голяма ентропия, защото не аз мога да генерирам 1-0-1-0-1-0-1-0, обаче виждате ли, че 1-0-1-0 е рандом числа, защото в един момент от времето веднага се усетите, че това са последователности от 1-0. Но ако почна да генерирам повече, примерно повече единици, повече нули и така нататък, почвам да генерирам повече ентропия и колкото повече ентропия може да генерира един рандом генератор, толкова по-добър е той. В случая с Linux, защо толкова пъти изпълнявам Linux, защото съм Linux системен администратор и имам много повече опит там. Практически Linux рандом генератора използва няколко външни източника за генерация на рандом информацията. Първо, използвате hard disk, използвате информация от input девайс като клавиатура, мишка, използвате информация от какво минава по мрежата. Идеята, когато говорим за hard disk, трябва да имате предвид, че този рандом генератор взима предвид ротационни SATA дискове вече и съответно взима рандомне само от ротационните хард дискове. Защо? Защото отместването на главата на хард диска не е 100%. Не, ако е винаги до едно и също място, ще бъде винаги едно и също време. Обаче, тъй като вие не аксесвате един и същ файл постоянно, тази глава се мести с различно време и те взимат информацията с колко време се забавя всеки път за различни битове и това го взимат предвид, като събират някакви по-рандъм. Те не са много рандъм тия фактори, но поне ви дават някаква идея за рандомнес. Така, за Linux kernel рандом генератора линка е там отясно. Така, имаме атаки срещу тия рандом генератори, които са интересната част тук. Софтуерните рандом генератори. Първо, това е разликата между софтуер и хардуер. И двете реално са софтуер. Някой ги е измислил, има някаква процедура за генерация на рандом. Просто хардуерните са изцяло в чип с основната идея, който е направен, с основната идея да може да генерира рандом битове. Като в хардуера специално това нещо се имплементира, като се използват различни странности на физиката на някакви елементи, за да може да генерирате, да се надявате, че това ще реагира по различен начин. Плюс събирането обикновено на информация като звук, сигнал, магнитни полета, така нататък. Нямам много опит с хардуерни рандом генератори, просто това, което съм чел. Софтуерните от друга страна, които са повечето, вашите компютри, телефони и така нататък, те нямат хардуерен рандом генератор, те имат софтуерен плюс асистиран такъв от CPU-то. Проблемите, които има с тях, ги има до някъде с хардуерните, зависи колко са били атакувани тези хардуерни генератори. Софтуерните, тъй като са много по-разпространени, замислете се телефони, компютри и така нататък, много повече хора са играли с тях и имаме първо директен криптоанализ на рандом генератора. Тоест, един човек е седнал и е пуснал, почнал да реквеста постоянно рандом байтове, ама не както ние нормално бихме искали примерно за една сесия за VPN или за една генерация на ключ и така нататък, но човекът е пуснал компютъра си една програмка да иска рандом битове един месец.
събравя всичките рандом битове и е почнал да гледа цялата тази информация, доколко тя е рандом, реално, дали има някакви възможности това нещо да се повтаря. И след това прави абсолютно същото нещо, следващия месец, обаче като почва да прави паралелни неща на компютъра, така че тези неща ги повтаря една броя пъти всеки ден и вижда пак информацията и проверява дали рандом генератора не се повлиява по някакъв начин да генерира едно и също нещо в един определен момент, когато той примерно натискал FFFF на клавиатурата си. Вие си помислите, че не би следвало рандом генераторите бъдат толкова лесно атакувани, но реално много от тях точно по този начин са били чупени. Input-based. Защото тези рандом генератори взимат информация, както ви казах, от хард диск, от клавиатура, от мрежа и така нататък. Много от рандом генераторите са имали проблема с това, че аз изпращам на компютъра от среща точно определени байтове по мрежата, точно определени пакетчета и всеки път, когато ги изпратя, когато се опитам да генерирам, да взема нещо рандом от него, той ми генерира горе-долу едно и също нещо. И това, което правя, тренирувам си атаката до толкова, че в един момент от времето успявам да докарам винаги един и същ знак, зависимо от това каква последователност от данни изпратя на компютъра от среща. Пак бихте си казали, че не би следвало това да се случва в този софтуер, ама хората не са го взели предвид първоначално, че някой може да направи такава атака или примерно да изпрати 100 мегабайта, само за да може да генерира един рандом байт, който е 100% сигурно, че е този. И така, тези неща се надграждат до момента, в който идваме до стейта на един рандом генератор. Какво значи стейт? Ами, той ако взима в момента отместването на главата на хард диска, взима в момента натискането на клавиатурата и данните от мрежата, ако приемем, че това е един сървър, който седи в Data Center, можем с доста голяма сигурност да гарантираме, че там клавиатура и мишка няма на този компютър в момента и може да остава рандом генератора до другите неща, които са мрежата, хард диска и примерно някакви процеси, които се стартират на тази машина. А приемем, че машината няма много трафик към нея по принцип, т.е. тия процеси не обработват кой знае какво нещо, ако ние можем да ги тригърнем по точно определен начин, да ги наредим, ние можем да се наредим стейта на машината, т.е. процесите да са фейт, т.е. стейт, да правят точно това, което ние искаме всеки път, да прочитат същото нещо от хард диска и да пращаме ние същото нещо от по мрежата, ние пак ще наредим по такъв начин информацията, която ще отиде в функцията на рандом генератора, че ние като знаем и функцията, защото очевидно я знаем и от Linux kernel-а, събираме всичките тия неща и изваждаме точно същия рандом бит, който ще генерира тая машина. И сега ще кажете, ама то това, вижте колко много неща се събраха, за да може да се случи това нещо. Реално тези атаки са доста постижими, от гледна точка на това, че не всички машини са 100% натоварени, имат си down hours, в които реално те са толкова натоварени и вие може да постигнете това, което вие искате, само с малко повече тренироване на атаката си. Имате и още една ситуация, в която просто можете директно да заобиколите рандом генератора изцяло. Има ситуации, в които грешка в конфигурацията на софтуера, грешка в имплементацията на криптоалгоритъма ви дават възможност софтуера да си мисли, че получава рандом числа, а вие вече да сте предсакали рандом генератора до такава степен, че той да не получава той да не прави рандом, а да генерира само това, което ви давате. Една такава ситуация, която в Linux kernel е много често срещано, ако ви свърши ентропията. В момента, в който ви свършва ентропията, input-based атаките и state compromise атаките директно могат да бъдат апланети, защото той няма временна рандом информация, така че да ви даде нещо гарантирано рандом. Той ще генерира точно това нещо, което му трябва. Имаше и такива проблеми предни години, когато нямаше ентропия, директно софтуера фолбеква към едно нещо, което се нарича псевдо-рандом девайс. Какво е псевдо-рандом девайс? Имате
Започвате с истинско рандом число, някакви, примерно, избираме 20 такива истински рандом числа, генерирани от нашия хардуерен рандом генератор, след което това нещо го използваме, за да сигнем, да започнем един алгоритъм, който изисква винаги да имаме някакъв рандом ключ в началото. И с този алгоритъм всеки път взимаме ключа, генерираме някакви рандом числа, добавяме пак ключа, пак така взимаме старите рандом числа и така всяко нещо, което ние получаваме, ще бъде дериват на този ключ, обаче дериват до толкова, доколкото хората, които знаят ключа, могат да се сетят за това нещо. Проблемът на псевдорандом числата очевидно е, че те са псевдорандом, защото ако някой научи ключа, с който ние сме почнали да генерираме тая поредица от байтове, със сигурност ще може да счупи цялата поредица от байтове. Вторият проблем е, че тези псевдорандом числа може да почнат в един момент от времето да се повтарят, просто защото ключение е прекалено малък, за да сиднем дълга поредица от псевдорандомс. Повече информация за тези неща на Random Number Generator с атак в Википедия. Някакви въпроси тук за рандома? Боя ли нещо да добавиш? Не ли само да сме ти кажа. От започне това смисъл. Ела тук да се чуваш на записа. За какво се ползва това рандом? Сега ще разберем, чакай малко за какво се ползва. Следващата слайдва. Може да се ползва, за да си генерираш one-time path, който да раздадеш на този, на който ще пращаш данни и ти криптираш one-time path, той да криптира с него. Например, може да други неща. Следващата слайдва. Други въпрос. Ако женски наказва чувствената на тези начин, че не си някакъв проект, на който не си криптираме one-time path, ще не го използваме. Не, точно така. Защото е супер непрактичен. Защото за да ти прати 1 мегабайт данни, трябва да имаш 1 мегабайт пат. Който 1 мегабайт пат трябва да съм ти го пратил по друг канал, който аз знам, че е сигурен. Не и пата ли също пискат. Ако не претъснато трябва да генерираш нови 1 мегабайт пат, но и това 1 мегабайт. Ако използваш метода на англичаните с жените и топките, да. Вероятността да оцелиш същата последователност е броя на топките по броя на жените е доста голям. Не, оцелиш, но скоро забавя процеса и... Не. Значи, за... ако имаш да дръпнеш един филм, освен филма, трябва някъде да намериш един one-time пат със същия размер, с който да го дефектираш. Т.е. той, който ти праща, трябва да има пат и ти, като го получаваш, трябва да има пат. Има освен това друг дребен проблем, това с one-time pad-а, че ако някой се докопа до, защото ключа на изпращащия и получаващия са едни и същи, някой се докопа до ключа на изпращащия, той може да декриптира всички съобщения, които той праща. И ако прачи съобщение, което е с първата страница от книгата, то мине през ефира, нали? 10 дена по-късно някой ти намира книжката и ти се забравя да унищожиш тая първата страница, той може да декриптира това съобщение, което си прачи. Има други криптоалгоритми, в които не са същите ключовете, на които имат... Питай. Окей, имаме тези, примерно, тук бе статии. И от една страна, в един начин да правите алгоритми си по някакви разсенци на тези този статии. От друга страна, има ли си елементи, които хората правят някакъв социален софтуер, който да следи за такива атаки, които правят на данна тема? А, да, има софтуери, които следят за атаки, които са точно насочени към криптосистемите. И примерно банки и по-така high profile фирми имплуват такива сервиси, с които правят точно това нещо. Слушат за такива изглеждащи рандом атаки, които са точно за да ти подготвят рандом генератора по определен начин. Патърна е доста ясен на тия атаки, така че има начин да ги детектваш. Въпросът е, че като ги детекнеш, вече е малко късно, но е просто причина, че те са ти подготвили рандом генератора. Ако това рандом генератора е бил вънерабъл на тази атака, те вече са подготвили рандом генератора и се свърши работа. Те са изгенерирали, те знаят кой е било рандом числото и вече са синкнати с теб. Това рандом генератор, който е, това е всъщност като чип някакъв, който е фабрика. Чип.
платка, новите процесори, всичките Intel, AMD, дори ARM имат random number generator вътре в тях граден, който не е много силен, но върши работа за основни неща. По спецификация е супер силен. Въпросът е вярваме ли им на Intel? Не. Аз съм сигурен, защото не си купували въобще да е някакъв голям, въобще един компютър само това да прави, защото... Ами ти ако си банка си купуваш отделни платки, които са, има фирми, които се занимават само с това. Купуваш специален хардвер, но за общите приложения, тия дето ние ги пишем и ползваме, не си струва да заедно с смартфона си да носиш един хардвер на бъде. Да. Ти следвам с това нещо, да си неща банката. А при върху банките не ползват ли някакво много големи просто числа отражения едно по друго? Това е малко по-нататък, по-скоро е за утре, когато ще говорим за публичен частен криптография, където точно за това трябва да ви поговоря. Нещо друго за рандъма? Да? Достатъчен тропелинг на съобщението към сервера, би ли си приял подобна атака? Не. Защото ако това го правиш в down hours на машината, ти няма нужда да пращаш толкова много меседжи, за да го подготвиш това нещо. Малко си посочихме, но искам да ви нарисувам една картинка, която може би трябваше да имаме. Мариан спомена, като ти свърши ентропията, какво значи това? Нали? В Linux kernel има едно нещо, което се нарича entropy pool, което си го представят като един масив от данни. Вътре в този entropy pool се смесват разни външни събития, това на натискане на клавиш на клавиатурата в определено време, заедно с таймстампа, връщане на операция след определено време, заедно с таймстампа, получаване на пакет на мрежата, заедно с таймстампа. Които се смесват по някакъв начин вътре в entropy pool, т.е. има външни събития, които влизат по някакъв начин вътре в entropy pool. Има, освен това, второ нещо, което е, се нарича entropy extraction, което е алгоритъм, който се занимава с две неща. Едно е да прецени вътре в entropy pool дали има достатъчно randomness, случайни събития, и две от този фиксиран по размер масив entropy pool да извади определен брой, малък брой байтове, които са truly random. Truly random значи, че всяко битче от тях е независимо, е толкова вероятно да е 0, колкото и да е единица, и независимо от другите битове в това, което изкарва. Това е entropy extraction и това и изхода на entropy extraction отива в def random. Тоест, ако прочетете от def random, получавате данни от entropy pool, прекарани през този entropy extraction алгоритъм, байт по байт, какво го екстракта. Добре, дали за да знаете точно би трябва да вземе или ги екстракти, не трябва ли той има рандъм генератор в процесът някакъв начин? Не, той е доминистично. Само от каквото пише в entropy pool, директно зависи какво излиза в това. Просто алгоритъм, функция, на която проверява има ли там нещо, някакви данни, които да използвам. Минава през тази функция, тия данни минават и ти ги дава там. Като важното нещо е, че в случая на def random, това е тоталното, т.е. ти получаваш толкова всеки път, когато поискаш. Да. Ако няма ентропия, т.е. не са идвали достатъчно пакети по мрежата, не е имало и операции, не са се натискали бутони на клавиатурата, се опиташ да четеш оттам, четенето ще блокира, т.е. четящия процес блокира и чака да се натрупа достатъчно. И затова са клавиатурата, за да. Значи ако така стигнем без сега ще му чуш. Може финал да може да си купите за компютъра на шефната, за компютъра на шефната, ако не си клавиатура, то няма да взимат рандом. Не, по-добре да избереш човека във фирмата, който по принцип най-много рандом шит бува. И той най-добре. Ние в нашата фирма имаме вече двама такива. Това е все много идват факси отгоре, не също. Тия хора са изключително добри, да ги пуснеш, да ги записваш и да правя да ги фърляте в entropy pool. Много. Така. Другото, другия начин, по който в Linux може да вземете случайни числа, е през def uRandom, което е неблокиращо, което значи всеки път, като си поискате числа, то ще даде някакви. Това ползва същия източник,
Обаче се прекарва през още един алгоритъм, който експандва и тия малко на брой наистина рандъм числа и експандва на повече горе-долу рандъм числа. Като, това там е вече псевдо-рандъм частта, където този алгоритъм използва истинските рандъм числа, за да може да направи последователност от числа, които само ако знаете истинското рандъм число, в началото може да ги повторите. Това е така за State Compromise Extension Attacks. Този експанжен има вътрешен стейт. Тоест, ако има бъг в алгоритъма и вие сте достатъчно умни, от това, което изкарва на изхода си, може да познаете нещо, което той си помни в неговата вътрешна памет. Веднъж познаете ли нещо, което си помни в неговата вътрешна памет, може да познаете какви неща ще изкарва на памет след това. Защото знаете алгоритъма, знаете какво има в момента и т.н. Даже може да сте офлайн, за да го правите това нещо. Тоест, нещата, за които говори Мариано, това е някакъв друг. Едното беше атака върху какво вкарваме и тук. Тоест, ако имате пълен контрол върху какво влиза и там в ентропия, имате контрол върху какво излиза от рандъм, защото това всичко е детерминистично вътре. Веднъж като вкарате някакви неща вътре, там нататък всичко е детерминистик. Другото е атака върху и това нещо. Това ще го сложим като слайд тук, защото ще трябва. Снимка и слайд. Да. Добре, и за само да кажеш какъв порядък са горе долу байтове, от които можеш да вземем деф рандъм и съответно купи експандъм от рандъм. Ако знаеш ли? Не, килобайти са, но... Значи за обичайни всекидневни операции, като генериране на което ключове, което се опитва да взимам тъй тук, защото искам чистински рамени, се налага да удръш по клавиатурата. Да. За 4096 бита ключ на РСА, който вчера билдахме, но от нея 3-4 минути цъкане по клавиатурата, сваляне на файлове, мъдане на мишката. Не, свалянето на файлове включва мрежа, включва диск, даже от различни места ги пуснахме, за да има малко повече рамъзнес. Значи, това е много интересен факт. На всеки, който му кажеш мъдане мишката и мъдане в кръг. И има един криптоанализ точно върху това нещо, който доказва, че глупавите хора се оставят глупави винаги. И това, че мърташ мишката в кръг, в центъра на екрана, ти се връща тъпкано, като отключете реално се декриптира в рамките на ден-два. Защото ти повтаряш едни и същи неща в края на следните битбола и ти също неща излизат от това. Малко ще го уигал, решиш. Ами, това, което трябва да разберете е, че това движение, което трябва да правите с мишката, това, което трябва да правите с клавиатурата, трябва да бъде рандъм. Наистина, вие да си мислите наистина, че това е рандъм, а не в кръг. Защо? Защото тия неща вие си ги представяте като кръгово движение, като кръгчето, реално компютъра ги вижда като прости числа, които се повтарят. И тези числа се повтарят всичко хубаво и като се повтарят, вие като го сложите това на един лист хартия, в следващия час сега ще видите точно на лист хартия как изглежда през ЕЦБ хубавата криптография. Добре? Не, следващото е хаш функции, така че... 5-10 минути. Да се връщаме тук.